Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес за вас ще приготвя фусили с тиквички и саламче на фурна. Ако искате да разберете тайната на това изкушение, изгледайте видеото до край. И това са необходимите продукти: паста фусили, аншоа, саламче, лук и чесън, микс от куркума, червен пипер, чубрица, готварска сметана, тиквички и кашкавал. Първо си слагаме аншоата. След това си добавям нарязаното саламче. Аншоата беше в зехтин, не съм добавила. Салама също пуска мазнина, така че въобще не добавям друга мазнина. Сега ще си сложа чесън на лука. Сега разбъркваме добре. Изчакваме лука малко да се задуши, той да се отпусне водичка. Добавям микс от подправки: куркума, червен пипер, чубрица. Следват тиквичките. Добавям сметаната и сега си добавям фусилите. И сега си изсипвам сместа в тавичка и завършваме с настъргания кашкавал. И сега го поставям във фурната на горен релтан за 10-15 минутки. Приятели, това са моите фусили с саламче и тиквички. Ако ви е харесала рецептата, абонирайте се за моя YouTube канал, направете я за вашите близки, харесайте я под видеото и до нови срещи!